говориш, че ми вече. Аз искам да поздравя организаторите на тази изложба. Няма съмнение, всички тук са свързани с морето, радостта, която е в нас и я показват именно с присъствието, но връзвайки историята с желанието да в името на нашите домакин военни морски музей, а желанието да бъде показано изкуството в името на нашата Бърдарова и най-важното вашето присъствие, защото тук, което отделите от времето да се насладите на това изкуство, показва, че уважението и любовта към морето не е секнала, а напротив.